Ето сега. Cost Grand Prix. Не, чай. Grand Prix. Ето. За 2026 става. Чат. Тук е спрямо мястото, където искате да сте. И ако го преведем в това българско първо. Чай. Ето. От тук бяха чайки. Само да ми се реди. Ето сега. Тук има... Ето. Например, да кажем за тук. Това е между... Там май пише 800 евро или нещо такова. Сега тук копаем, не знам. Ето. Това е, например, 1500 евро за 16 плюс. А пък от 2 до 16 до 800 евро, 1150 евро, това се равнява 1150 евро в БГ. Сега ще ви кажа. Това се равнява на 2250 лева. Което ако го погледнеш от една страна, не е чак толкова скъпо, защото все пак това е доста скъпо платен спорт. Формула 1 и като имаш предвид, че това искаш да го гледаш на живо, нали? Това е, смятам, че това е напълно нормална цена. Петър, ти нещо да кажеш по този въпрос? Че е много скъпо. Ами добре, защо смяташ, че наистина е толкова скъпо? Да го гледаш един път и да дадеш, колко беше, 2000 ли? За един път. За няколко часа, примерно. Брат, това са нещо от сорта 4-5 часа. Да гледаш как карат за 4 часа и то е един ден и да дадеш толкова много пари, дето за толкова много пари можеш нещо друго да направиш. Да си купиш нещо, да знам. По принцип ще прав, ама виж, ако го погледнеш от тази друга гледна точка, че пък и го дават по телевизията. Да, ама нали се сещаш, че ти трябва да си платиш, за да го гледаш. Сега, например, ако искаш да го гледаш по телевизията, например, Формула 1, То има и безплатни програми, бе. Не. Дали? То не са всичките платени. Ай, стига. Ага. Бое, я ми кажи някой. Аз не ги знам. Не ги знаеш програмите? Не, в смисъл, не знам кои са безплатни.